страна коалицията стана тройна. От приятели, съпартийци се оказаха предатели, а мнозинството стана малцинство. В седмицата на рестарт на политическата криза можем ли да предвидим какво ще се случи? Отговорите от Левон Хампарцумян, Нидал Алгафари и Евелина Славкова. Добро утро, казвам на изключително приятната компания, в която продължава нашето предаване. Здравейте! Здравейте! Добро утро! На финала сме на много сложна седмица. Толкова сюжети се развиха в нея. Има ли изречение, с което така може да я обобщи всеки от вас? Преди да влезем в различните линии, които... С цяло изречение, с една дума. Айде с дума! Позорище! Е! Ма позорище от македонски, от стария български, означава театър. Означава някакво представление. Не е онова, което веднага си помислихте. То значи всичко под контрол. Не, че е под контрол, но така да е. Успяхме да се навлечем. Тоест има сюжет, толкова... режисиране, ясно. На къде върви действието? Всеки има някаква режисура, си е направил за себе си, за собствената си партия, за хората, които са около него и си играе по някаква режисура. За сега не се съвпадат режисурите на достатъчно хора, за да се получи някакво мнозинство. Всъщност се замислих, че може би това няма да е единствената седмица, в която имаме такава динамика, в която може да използваме този термин, който господин Нидал Алгафари каза всъщност. Тази политическа динамика в сезона на започващото лято показва само едно. Ще имаме много горещо лято и ще имаме и гореща есен. Ще видим вече зимата как ще бъде в политически аспект. Ще така е че това, да, със сигурност, да, в буквален смисъл ще бъде студена, но наистина няма да спре с тази седмица. Най-малкото, защото другата седмица има също много сериозни дебати в рамките на Народно събрание. Вота на недоверие. Бюджета, и там, също така, избор на председател на парламент. Така че има, от първа започва всъщност, бих казала. Това беше основата на цялата тази театрална постановка, която ще наблюдаваме. С една дума, метаморфоза. Всъщност това, което виждаме, е смяната на политическите поколения. Това става с малко, нали така, динамични процеси, но всички ги обвиняват, че няма ли опит, но те опит, че натрупат. А старите няма да станат по-млади. Си останат с опита. Така че това е, което виждаме в момента. Има спонтанност, има стари сценарии, нали, тая темата с Македония, още 92-а година използвана за бутане на правителство, сега опитите продължават. Тоест, там тези кукловоди, или както искате ги наречете, би нямат много въображение, да бях измислили нещо друго. Нещо да превземем Истанбул. Тоест, всеки според егенето си е действал. Незабравено. Да. Добре, да започнем от Северна Македония, тъй като и вчера коментарите и на президента, и на Слави Трифонов още така наляха в темата аргументи. Действа ли наистина правителството на Кирил Петков на два фронта? Външно министерство от една страна, екипа на премиера от друга и всъщност какво ще платим ние през нашия национален интерес? Аз не знам доколко хората, всъщност, ако ми позволите започна, аз са съвсем наясно за националния интерес, защото се коментира, нали, непрекъсто, който пусне Македония ще бъде национален предател и не сме защитили националния интерес. Но ако погледнем назад във времето, не смятам, че което и да било правителство е направило достатъчно по тази тема, така че този проблем да не е толкова значим, колкото изглежда в момента. Използвам думата проблем, защото е ясно, че България трябва да вземе някакво решение и не трябва това решение да продължава да се бави във времето. Разбира се, смятам, че България има интерес от това Северна Македония да бъде член на Европейският съюз, когато говорим за Балканите, но в случая на политиците не си изиграха правилно картите в обяснението на български народ. Казвам го в контекста на това, че ние всеки месец мерим пулса на общественото мнение и виждаме как по-скоро мнението на обществото е, че България ще загуби всъщност, ако Северна Македония влезе в Европейският съюз. Това е по вина на политиците, защото този казус не е изяснен, това не е коментирано. Използва се също това, което
както вече беше казано, по-скоро за политически цели. Другото нещо, и завършвам, другото нещо, което ми направи впечатление, тази битка ще продължи, е и мнението на президента, тъй като изслушах внимателно това, което той каза, и неговата позиция по отношение на казва със Северна Македония. Това е още една стъпка към неговото пълно дистанциране от кабинета на Кирил Петков. Някакво заличаване на усещането, че те работят заедно, такова усещане, каквото имахме на миналите, на последните парламентарни избори всъщност. И това е продължение и на тази битка между президента и министър-председателя, която започна много рано всъщност при създаването на тази коалиция. Да не забравяме, че има една трета политика, защото сега говорим за някаква политика на господин Петков и на Външно министерство. Има една друга политика, която е европейската политика и френската политика. Със сигурност там имат други интереси, със сигурност там имат неща, които са много по-глобални от нашите лични дразги тук помежду ни като кумши и като съседи, и ще трябва да намерят вариант, при който Европейския съюз да не допусне Македония да влезе в орбитата на руското влияние, руската имперска политика или на сръбската, която би им помага. Затова ще потърсят и ще намерят със сигурност начин, при който да ни убедят нас да приемем Македония без никакви условия в сега, а след това вече при всяка настъпка да се отхвърлят едно по едно. И смятам, че е много по-правилно, отколкото да се оставим в историята на тема самил българин ли или македонец, защото по тая логика ще отидем при шиитите и суните, които 1400 години не могат да се разберат, нали, кой е по-правия в исляма. Историята е за някъде другаде, не за политиката. И разбира се, че какво значи Министерство на външните работи има друга политика спрямо министър-председател? Кой е шефа? В смисъл да си налягат парцалите да изпълняват това, което премиера им казва. И да намерят начин да го направят, не да търсят. Само че ако това е с разрез, с коалиционно споразумение, с решение взето в съвета по национална сигурност при президента, с парламентарно решение, тогава може би има аргументи Слави Трифонов в това, което казва. По времето на първите югославски войни Иван Костов взе решение като премиер срещу 75% от общественото мнение. И това ни отвори пътя и за НАТО, и за Европейски съюз, и за просперитет, и за парите, за крадени и всичко. Така че от тази гледна точка се иска решителност и в България човек е надарен с най-много изпълнителна власт, не случайно се казва изпълнителна, е премиера. От тази гледна точка, нали сега извинявайте, но там някой външен министър, където днеска има, утре нямаше, забравиме, имала някаква тя някаква политика. Каква политика имаш? Имаш премиер, който иска да отида някъде и няма никакъв проблем той да преговаря с всичките си колеги и да има 56 000 паметни записки за различни видове сценарии. Това му е работа, ние затова сме го избрали. А не да седи като някакъв Пиноккио там, който някой го управлява отзад. Сега, само че някакси в отговор на тази голяма грижа за нашия национален интерес по отношение на Северна Македония, прочита беше това, наистина ли е причината Слави Трифонов да изведе или как да изтегли министрите си, или беше алиби за нещо друго? Със сигурност не е Северна Македония. Със сигурност е много други неща, които се случили. Най-малкото, че почнаха да не се разбират, да не могат да си говорят помежду си лидерите вътре. И тъй като то беше ясно, че когато създадеш една такава коалиция и най-малкият в коалицията става равен на най-големия. Защото без него просто се разпада всичко. И всеки вече почна да иска и да има условия. И за пари, и за МРРБ-та, и за не знам какво. Всеки има някакъв интерес, с който иска да се покаже пред хората, че той извършва тази политика, за която е обещал на хората. Корнелина обеща социална политика, като че тя най-добре се справя към този момент. Другите обещаха, че ще има някаква Северна Македония това и трябва да държат на нея. Трети обещаха, че построят едни магистрали и държат на това. Според мен тази безпринципна коалиция, както е нарече Бойко Борисов, това аз съм съгласен него, че е безпринципна в единия вариант, но в другия вариант е на принципа на много-много принципи, които те си вкарали вътре, които не могат по никакъв начин да ги обединят в едно. И затова винаги ще се разпадат. На една, втора, на трета, четвърта част
не могат да бъдат обединени напълно и изцяло. И затова трябва да се търсят плаващи мнозинства. Господин Огафар, вие познавате Слави Трифонов. Импулсивно ли беше това решение, което той взе? Всичко, което ни каза като аргументация, озряло ли е или просто наистина е било нещо, което е преляло в този момент просто? С Костин Трифонов се познаваме преди много-много години и от много-много години сме се виждали, даже не сме се и чували с него, но доколкото познавам характер му, да, той е много емоционален. Той може да изригне в даден момент и да върви в една посока и много трудно е да се върне назад, да си признае, че има грешка. Даже да е сгрешил, ще продължава в грешката си само и само, за да докаже с силното си его, което го има, че аз съм правия. Тоест, лепене на коалицията по-скоро... Не до лепене на коалицията. Слави Трифонов има много голямо его. Не може да си представи, че някакъв човек, който е от вчера на жълтите павета с едно плакатче такова и беше инсталиран във властта, че може да бъде повече един човек, който е в продължение на много години продал стотици хиляди касетки, събирал хора по стотици хиляди по стадиони и по това, и някой да му, така, да му държи тон. Или да не го уважава. Добре, и сега какво следва от тук нататък? Това, което наричат в парламента и търговия с депутати, друга част от говорителите пък го наричат национално отговорни хора, които следват това, за което са ги изпратили избирателите. Какво ще видим като сцени в Народното събрание през следващата седмица? То всъщност другата седмица ще бъде една от кулминациите, казвам една от кулминациите, защото вероятността все пак да се съберат тези по интерпретация на управляващите достойни морални хора, които да подкрепят и кабинета всъщност да се запази, не трябва да бъде изключвана, защото всъщност това, което наблюдаваме, че почти всяка една хипотеза е вероятна да се случи. Нали? Няма една, която тежи повече. Въпросът е, че... Тоест, вие смятате, че е възможно да се намерят още депутати, които по-скоро, да подкрепят. По-скоро смятам, че вотът на доверие, на недоверие, прощавайте, ще мине, но не трябва да бъде да изключваме, че още някаква част, която остава вече, не разбрах колко души са необходими, може да се да запази коалицията. Не го изключвам и това като вариант, но по-малък. С по-малък шанс. Въпросът от тук нататък е какво следва. Значи при сценарий, че правителството пада и като изключим всички процедурни неща, които трябва да се случат по Конституция, отиваме на избори, там вече големият въпрос е какво се случва след изборите. Защото ако очакването на хората, че политическите формации ще се променят, не, няма да се променят, ще влязат тези политически формации с някакви изключения, някои, които ще паднат, някои, но просто ще има с различни позиции. Някой ще бъде от първо на второ, от второ на трето и така нататък. Нали? Това ще бъде единствената динамика. Каква коалиция? Тази безпринципна коалиция беше принципна, нали, в контекста на това ние сме против ГЕРБ и трябва да спрем управлението на ГЕРБ. Стига вече 12 години и след това вече, разбира се, се видя нейната безпринципност, когато започнаха да управляват, защото всеки дърпа за себе си, всеки гони своите интереси. Дали няма да имаме такъв вариант на коалиция? Всеки казва, и в момента интерпретацията, не, тея са мафия, ама и другите са мафия. Какво послание има към електората? Ние ще се съберем отново студията и ще коментираме коалиционните варианти. Явно ни предстоят дълги студия, в които ще правим само това. Но въпросът е последно изречение, че ще говорим отново и за един факт. Колко малко хора са излезли да гласуват? Аз мисля, че каквото и да стане, ще има правителство, няма да имаме избори и така нататък, но всъщност света в момента се променя. Веригите за производство доставка се скъсяват. Случват се най-различни неща. А ние се занимаваме с Македония, с железните врати на парламента, с всякакви неща, които са краткосрочни, незначителни и всъщност ни изваждат от участие в сериозния дебат, който тече. Какво пропускаме, докато се вторачваме в тези неща? Много пропускаме. Пропускаме да бъдем стратегически надежден, предсказуем партньор на Европейския съюз, НАТО, което означава да забравим за стратегически производства, за инвестиции сериозни и така нататък. Дотолкова, доколкото да се пази тук границата по направлението север-юг, ще има нещо, но като цяло, ако не се позиционираме като надежни и предсказуеми партньори, нищо няма да се случи. Само ще ви дам за пример. В ВМЗ Сопот се произвеждат неуправляеми реактивни снаряди, което е китайска технология от преди 5000 години. Облечена в някакви така по-модерни тръбички и бойни глави, но това е.
Румънците си сложиха система за противовъздушна отбрана Patriot, което е най-модерното, което НАТО има, и започнаха да произвеждат ракети Patriot по лиценз. В сътрудничество с Нортроп, или който ги произвежда, ще ви излъжа. Тоест, разликата между Румъния и България е 5000 години вече. Ако само, че направим... нашето производство отчита приходи, и то сериозни, ръст в търговията с трети страни. Разбира се, но разликата в технологичното развитие е 5000 години с Румъния. Приходите са си приходи, нали? В смисъл, има и други, нали, неща, които... Слава Богу, икономиката работи, има експорт и така нататък, но ние трябва да направим нещо да модернизираме тая държава, защото ако оставим полуграмотните, които са доста в България, чалги, полуграмотни и така нататък, да определят посоката, в която вървиме, ни чака относителна бедност. 15,6% е поскъпнал с толкова животът ни през май. Тази инфлация има ли как да бъде, как кажа, зависи ли от политическите процеси? Може ли да има по-адекватна реакция, ако сме в по-спокойни води? Не, вижте, инфлацията е световно явление. Това, че в България е по-висока, се дължи на нашето икономическо развитие последните даже не 10 или 12, 50 години. И хората, които взимат решения в това нещо, защото икономиката е и картелирана и така нататък, нали, и то картелирана по начин, по който КЗК може би и нищо не може да направи. От тази гледна точка ще има малко по-висока инфлация. Единственото, което наистина дългосрочно решава проблема, е производство на повече стоки и услуги. Но то не става с държавен декрет. И разбира се, удря най-много най-бедните, които и колкото по-малки доходи и разполагаем доход имаш, толкова повече трябва да си правиш сметката в инфлационни времена. Примерно, ще ви кажа, българите парадоксално започнаха да купуват повече коли. Сега, в момента. Да, което е шизофренично, защото в момента, когато ти купиш една кола, тя се поевтинява с 20%. А какво е обяснението? Защо? Обяснението е икономически нерационални действия от населението. На голтубак, чифте пищо. Да. А ще видим ли някакви рационални действия от главните герои на политическата сцена? Имаме нужда от разумни, икономически грамотни водачи, които да лидират, а не да гледат какво ще каже Евелина всека седмица и да си настроиват, да си настроиват нещата. Това са, социологията е важно нещо, но не инструмент. Да не се водят прекалено. Но не бива да се водят по едни хора, които, когато целият свят, в Европа, примерно, купуват по-малко коли, продажбите се свиват, тук растат. Трябва да обърнем тази тенденция на взимане на икономически решения. В Народно събрание трябва да се съберат лидерите. Като казвам Народно събрание, не вътре самото Народно събрание. Може и в МОЛа. Може и в МОЛа да се съберат, като пожелават се събират, но това са хората. Господин Борисов, господин Доган, Корнелия Нинова, Христо Иванов. И да седнат да помислят малко държавнически. Чакайте, това сериозно не си го представяте на една маса? Не, съвсем сериозно си го представям, че това са хора, ако имат държавническо мислене, а не са някакви политици такива с цървули, които да ходят и да кръщат, да викат по площадите, държавническото мислене изисква тези хора да се съберат и да кажат. Ние може да се караме много, но имаме 22 закона, които трябва да промениме спешно, защото са нужни на който и да дойде на власт, са му нужни тези пари от Европейски съюз. Нужни са да променим 1, 2, 3 за Северна Македония, нужни са да променим 1, 2, 3 еди какво. И тогава вече не да има възраждане или да имат ГЕРБ или да имат някаква различна политика, а това са точките, които са национален интерес в най-краткосрочен план. Другото е, можем да се дърлим, да циганиме тук по телевизиите всичките и политици да се правят всякакви, да изкарват всякакви компромати един срещу друг. Това няма да помогне на държавата. Няма да помогне нито на банкерите, нито че помогне на пенсионерите. Така че не се ли съберат тези хора в най-така спешен спешно време, най-близко време, ще имаме много големи проблеми в бъдеще. Обаче, господин Гафари, ако те не ви чуят, и Доган, кой друг предложихте? Борисов, Корнелия Нинова, Христо Иванов, да. И Кирил Петков, ако не седнат на една маса, това дърляне как ще ни се отрази на всички нас и къде ще му излезе края? Най-вероятно ще излезе така, че хората ще потърсят къде седат в къщите им гьостериците, тоягите, сопите, вилите, мутиките и ще дошли им разбият главите на всичките.
Защото в един момент, има един предел при натърпимост, който може да се стигне. На едни цени, които можеш до едни цени да можеш да някакси да преживеш. В един момент толкова се отчаиваш, че в един ще се дигнат и ще дойдат и тогава няма да гледат и от ГЕРБ ли си, от БСП ли си или от ДПС ли си. Ще ги бият всичките. А има почва за социални протести. Това, което коментирахме и за зимата, ще бъде студена, инфлацията все повече ще се повишава, така че вероятността да има социални протести не трябва да бъде изключвана в тази ситуация. Но само, прощавайте, но... Последни това, думи. Всъщност, ако има предсрочни избори, вероятността, и тъй като ще бъде трудно съставянето на каквато било коалиция, вероятността да сядат и да кажат, сега ще направим на национално отговорно правителство, също не трябва да бъде изключена, така че да има аргументи, всъщност политически партии, които не виждаме, че могат да се съберат, да се съберат и да управляват. Просто с аргумента положението е много тежко. Нали? Това е чудесен политически аргумент на коалиции, които са безпринципни. Политиците да отстъпят място на експертите. Как ви звучи, господин Хаджисмян? Не, политиците си гледат тяхната работа, експертите тяхната работа. Това, политиците да отстъпят място на експертите е рецепта за катастрофа. Експертите трябва да помагат на политиците за взимането на политически решения и политиците могат да питат експертите разни неща и така нататък, но и да имат представа какво правят експертите. Нали? Да... На вас сигурно са ви предлагали да бъдете част от правителство? Аз съм бил част от правителство и то успешно правителство. 2000-2001 година съм бил прав и съм свършил неща, за които нямам основания да се срамувам, така че... Сега получавали ли сте покани? Не, сега не съм получавал, но не, някакви хора може и нещо да се говорили, но така. Въпросът е, че за нас е важно като държава да се позиционираме като надежден, предсказуем партньор, предсказуемост за правене на бизнес, а не да правиме неща, които са повече характерни за сценарии на някакво телевизионно шоу, защото там непредсказуемостта, резките обрати, мрачните погледи, голите кълки и всякакви други неща имат всъщност успех. А в политиката се иска предсказуемост, дългосрочна визия и неща, които ни водят напред. И за да затворим, както започнахме с по една дума, моля ви, какво да очакваме другата седмица? Започнах, още в началото го казах, гореща седмица и горещо лято. В политически аспект, надявам се, и в метеорологичен също. Ами ако времето е хубаво, ще ходим на протести, ако не ни хареса това, което се случва. Господин Алгафари. За мен по-скоро ще бъде, аз започнах с едно водевилно позорище. Благодаря ви за тези така не много оптимистични прогнози, но пък с много чувство за хумор ги направихте, така че благодаря ви, че прекарахме неделната си сутрин заедно. Вижте как продължаваме.